За какво са ви пари, след като имате приятели? Това гласи една популярна фраза от уличния жаргон. Европа договори парите, с които смята да възстанови държавните икономики, но загуби окончателно ценен островен приятел до този момент, по всяка вероятност, без сделка, която да е взаимоизгодна. С компромиси, обсъждане на санкции и стимули пък завърши последната среща на върха. Как изглежда баланса на силите в Съюза в края на тази турбулентна година, коментираме в следващите минути, заедно с Весела Чернева. Тя е директор на Софийския офис на Европейския съвет за външна политика. Добро утро, госпожо Чернева. Здравейте. Виждаме интересен натиск в момента в Великобритания. Борис Джонсън е притиснат от консерваторите сякаш да клони и да върви към Брекзит без сделка. Всички знаем, че това е възможно най-лошия вариант и за двете страни. Тогава загубите са най-големи, най-скъпо ще бъде чисто в финансово изражение. Нека обаче да обясним какво се случи във вчерашния ден и какви са изгледите. Дадоха си сякаш последен шанс Брюксел и Лондон. Да, миналата седмица имаше една вечеря. Борис Джонсън пътува до Брюксел, вечеря с Урсула фон дер Лайен. Тази вечеря беше абсолютно безплодна, не доведе до никакъв резултат. Освен, че изтекоха такива съобщения след това, в които стана ясно, че Джонсън се опитал да отстрани преговарящия Мишел Барние. Казал, че той нямал въображение. Истината е, че в момента не става въпрос за въображение, става въпрос за това кой ще мигне в последната минута преди 12. И във вчерашния ден, всъщност, Джонсън изглежда, че се е съгласил все пак да се опита да има сделка, Великобритания да излезе от Европейския съюз по все пак така, що годе структуриран, не хаотичен начин. Може би да кажем с две думи какви са основните препани камъни в тези разговори. От най-вече става дума, разбира се, за достъпа до общия европейски пазар. Британските стоки, пък и европейските стоки в Великобритания, за да могат да се търгуват без мита, без такси, трябва да отговарят на общи стандарти, казва Европейския съюз, но също така трябва да бъдат обект на едни и същи правила по отношение на субсидирането от страна на държавата. Тоест не може Лондон, да кажем, да реши да плаща много субсидии на британски фирми и въпреки това да се опитва да участва на общия пазар. Това е така наречено търговско споразумение плюс би означавало на практика Великобритания да не напусне европейския пазар, като въпреки това удовлетвори желанията на малко повече от половината от британците да напуснат Европейския съюз. Това далеч не е толкова лесно, тъй като Борис Джонсън сам себе си като че ли сложи във ъгъла, обяснявайки как Великобритания ще може сама да решава, включително и по въпроси за субсидии, включително и по въпроси за стандарти, включително по въпроса за стандарти, свързани с околната среда и за рибарството. Един въпрос, който е така малко по-екзотичен от наша гледна точка, но много засяга важен. Примерно Франция. Франция е много силно засегната от това. От въпроса за рибарството? Да. Ами, да, много заради силно общите им екваториални територии, които сякаш се пресичат. Така е, но все пак това е една много, много, много малка част от продуктооборота между Великобритания и останалите страни от Европейския съюз. Казвам, че е екзотичен, защото той засяга много малка част от икономиката и много малка част от обществото и въпреки това е политически много видим. И малко там става дума за, нали, за това кой в крайна сметка владее канала. Може ли френски кораби, европейски кораби,
да ловят риба в британски води и обратното. Айде обаче към онова, което нас действително много сериозно и много по-близко някак си така ни вълнува и минава през нашето ежедневие, през нашите близки приятели, които една немалка част от тях живеят от години на острова и евентуално едно такова решение Брекзит без сделка би със сигурност усложнил техния живот. Сега нашите власти и външно министерство казват, че онези, които в момента са там, голям процент от българите вече имат статут на уседналост, което е чудесно. Само, че живота след 31 декември тази година със сигурност ще е различен. Изживява ли го Европа това нещо, че губи в момента наистина един ценен съюзник, един огромен пазар и дава ли сигналите колко по-трудно ще е в бъдеще, защото това не е да се разделиш с един от малките членове, пък дори и така да било, пак е неприятно самия сигнал, че за първи път, това е прецедент, държава официално напуска европейското семейство. Или вече Европа не мисли за това на фона на коронавирусната пандемия? Аз мисля, че Европа преживя тази ситуация на раздяла, психическия момент от раздялата, още в края на миналата година, когато стана ясно, че няма да има промяна в британската позиция. От тогава насам всъщност текат едни технически преговори, които са доста по-важни за Великобритания, отколкото те са за Европейския съюз. Европейските бизнеси, като че ли вече разработиха своя план Б, какво да правят в случай на Брексит, безделка и така нататък. Разбира се, че не е приятно. Разбира се, че Великобритания беше една от трите най-големи икономики в Съюза. Но в момента, като че ли първо проблемите са други, както вие казахте, с коронакризата, те са вече съвсем различни. И второ, проблема с така търсенето на Великобритания на това къде тя всъщност принадлежи, този остров, до каква степен е наистина остров в политически и икономически смисъл или трябва да бъде интегриран в едно по-голямо море, в един по-голям съюз, този тип, тези търсения на Великобритания като че ли много повече засягат нея. Що се отнася до българите на острова, за тях наистина нещата ще се променят още от началото на годината. Може би не толкова за онези, които вече са регистрирани и имат съответния статут, но за всички други, които са дошли в последствие, не са се регистрирали, тъпърва ще ходят. Ние сме забравили опашките пред британското посолство за визи, но трябва да ви кажа, че според мен такъв тип режим все повече ще се затяга, особено за българи, за румънци, всички онези, вероятно и за поляци, всички онези източноевропейци, на които британците гледат с недобро око, заради които всъщност се стигна до гласуването за Брексит. Да, споменахте и една държава, която пък беше в основата на друг един казус, силно така емоционален, с много голям заряд в Брюксел. Блокаж от страна на Полша и на Унгария във връзка с парите, с които трябва да спасяват икономиките и ще се възражда, така жаргонно казано, Европа. Този блокаж обаче и това вето беше преодоляно. На цената на какво ви питам? Компромисът за този механизъм за върховенството на закона ли беше? И успя ли Европа пък да преодолее тези видими различия, които се появиха с позицията на Полша и Унгария? Компромиса беше с цената на отлагане. Механизма за върховенство на закона може да влезе тогава, когато Европейския съд се произнесе, че той съответства на договорите на Европейския съюз, тъй като Полша и Унгария заплашиха, предполагаме ще изпълнят тази заплаха, да изпратят този механизъм наистина в Европейския съд за решение. Оттам нататъка аз не виждам промяна по същество в механизма. Той ще действа по-широко. Няма да се отнася само до злоупотреби с фондове. Той ще се отнася до злоупотреби с демократичните институции. Той ще се отнася до посегателства върху медии. Той ще се отнася до разделението на властите. Тоест всичко това, което с така наречените спестовни страни искаха да видят. Те
това, което техните граждани казваха, и ние го виждаме това и в доста изследвания на общественото мнение, те казват, ние не искаме повече да плащаме в европейския бюджет, защото те плащат повече, отколкото получават. И тези пари да отиват, за да подкрепят режими, като тези на Качински и на Орбан, които в крайна сметка правят пазара, европейския пазар, по-несигурен, тъй като тогава, когато Конституционният съд в една страна не може да работи, защото съдиите му се сменят, когато власт имащите решат, или тогава, когато в Унгария, например, огромна корупция начало с министър-председателя върви, естествено, че чуждите фирми нямат достъпа, който биха искали да имат. И това е тяхното условие. Аз мисля, че това условие не се промени. Интересно е, че на последния съвет на върха са обсъждани едни санкции срещу Турция. И сега е много любопитно каква е била българската позиция. Външният ни министър Екатерина Захариева в телевизионно интервю отрече, че България сякаш е така блокирала това да се налагат санкции. България заедно с Германия. Но интересно е вие какво знаете за българската позиция по казуса нови санкции срещу Турция, които пък са били така искани от страна на Кипър и на Гърция. България със сигурност е от страната на онези, които не искаха санкции по отношение на Турция. Тъй като обаче България в момента е в доста неловка позиция в Европейския съюз заради македонското вето, не мисля, че България може да има роля в каквото и да било голямо решение, особено това по отношение на Турция. По-скоро, според мен, България не е попречила, защото процедурно това можеше да бъде направено. Може би да кажем, двете основни позиции по този въпрос се разделят всъщност между Германия и Франция. Франция заедно с Гърция, Кипър и няколко други страни искаха твърди санкции срещу Турция заради участието на Турция в източното Средиземноморие, заради това, което те правят в водите около Кипър. Но също така, честно казано, въобще ролята им в тази част от Близкия изток. В Германия, като че ли за сега преобладаващото мнение, че да, на Ердоган трябва да се покаже някакъв тип червен картон, но все пак трябва да му се остави канал за комуникация, някакво време, в което той да може да предприеме някакви промени, защото смисъла на санкциите е да накарат един управник да промени поведението си. И всъщност грубата сметка е, че в момента, в който Байден влезе в Белия дом, вероятно ще влязат в сила и американските санкции по отношение на Турция за това, че тя закупи руски ракети S-400. Заедно с американските санкции, едни европейски санкции биха дошли твърде много. Германия смята, че трябва да може продължи да говори с Анкара, тъй като ние сме много по-близо до Турция. Имаме и други въпроси с тях, като например въпроса с мигрантите и така нататък. Така че това е позицията, която в момента наделя. Отсрочката, която е дадена на Турция, на практика е до март. Европейската комисия до тогава ще трябва да изработи пакет от санкции, които на Мартинския съвет лидерите ще могат да приемат, ако няма някакъв прогрес до тогава. Тъй като споменахте Джо Байден, неговото встъпване те първа предстои, но ми се ще само накратко, защото наистина много ни напред във времето, да поговорим за това, ще има ли някакво разместване и политиката на Европа спрямо Щатите, спрямо Китай дори, дали ще трябва да бъде преосмислена след тази промяна в Съединените щати и доколко това, че там продължава едно напрежение да зрее по линия на легитимност на самите избори. Виждаме привърженици на Доналд Тръмп излизат на протести и стига се до насилие. По някакъв начин може да се отрази на тези отношения отвъд Атлантика. Не мисля. Разбира се, това е огромен проблем за Америка. Това, че 70 милиона гласуваха за Тръмп и от тях може би две трети смятат, че има проблем с изборите. Това ще продължи да дърпа Америка надолу поне в следващите 4 години. Що се отнася до отношенията с Европа, мисля, че Байден много така лесно ще влезе в час. Европейците по-скоро ще имат проблем, защото в сблъсъка на Съединените щати с Китай, който неминуемо ще продължи,
отношенията между Европа и Съединените щати, или интересите им по-скоро, са доста различни. Така че всъщност Европа ще трябва да реши къде тя стои по този най-голям конфликт на следващите години, може би десетилетия. Благодаря ви, Весела Чернева беше част от ефира на България сутрин.